Когато светлината достигне неравна повърхност, тя се пречупва. Този процес се нарича рефракция. Двете основни рефрактивни повърхности на окото са роговицата и вътреочната леща. Те, едновременно с другите вътрешни структури на окото, работят заедно, за да фокусират светлината върху ретината. Ако светлината не е фокусирана върху ретината, се наблюдава късогледство, далекогледство или астигматизъм. Тези аномалии се наричат рефракционни аномалии. При хиперметропия или далекогледство, светлината, която навлиза в окото, се фокусира зад ретината. По правило, хиперметропичният пациент се оплаква от проблеми, свързани с зрението наблизо. Далечното зрение обаче също може да е размазано, в зависимост от степента на далекогледството и възрастта на пациента. Хиперметропия или далекогледство се наблюдава, когато роговичния меридиан е твърде плосък или окото е по-късо от нормалното. В този случай светлинните лъчи, които навлизат в окото, се фокусират зад ретината. Младите пациенти с ниска степен на хиперметропия имат затруднения с фокусирането на близки предмети, а тези надалеч са ясно очертани. С увеличаване степента на хиперметропия, образите наблизо все повече се размазват. С напредване на възрастта и загуба на акомодация, хиперметропите не могат да фокусират близки предмети, започват да изпитват затруднения и при фокусиране надалеч. Най-новият метод за корекция на хиперметропия е лазерната корекция. С тази процедура се увеличава кривината на роговицата, в резултат на което светлината се фокусира обратно върху ретината.